но нека си позволим поне за малко, поне един път да изпитаме признателност и национална гордост от постижението. Покрай участието на Дара в Евровизия за пореден път се убедих, че между нас никога, ама никога няма да има консенсус за каквото и да било. Отчета, патриотчета и други киселяци не спряха да плюят, вместо да се смирят и да признаят успеха на България. Обожавам го този народ, бе. Вечно настръхнал, вечно недоволен, вечно навъсен. Бангаранга. Какво е това, бе? Какво е бангаранга и защо трябва да ми хареса бангаранга на мене първо? Задължително ли трябва да се радвам на нещо, което излязло от България? На нещо неопределено. Музиката ли да ми харесва, текста ли да ми харесва? Може да не слушаме такава музика, може да не следим конкурса, може да вярваме, че Европа рекламира само мъжка любов и единственото важно за нея е да има капачки, които не се отделят от шишето, но нека си позволим поне за малко, поне един път да изпитаме признателност и национална гордост от постижението. Евровизия е платформа за изява на музикални таланти, не е църква, не е преизподня, не е чистилище. Чрез тази платформа и чрез победата се рекламира не какво да е, а нашата родина България. Вижте колко хора от различни нации се радваха за нашия успех, докато някои сънародници не спираха да сипят огън и жупел.